Здравейте, аз съм Шело Хекс и добре дошли в следващият епизод на The Witness. Днес играта буквално ни стопи мозъците. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мезите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Лошо ми е! Хора, минахме тези два пъзела и ето тук сега ще може да ги видите, но без звук. А защо без звук ли? Ами, защото компютърът ми реши да се побърка и всичките ми настройки се изтриха. И да. Как човек да живее спокойно с тези нерви на главата си? Айде, готово, спрях с обяснението на хората. Абе, ти ще споделиш ли екран да... А, аз не съм ли? Опа. Не си. Аз чакам да ми помагаш. Бате, задавих се със удолет. Какво трябва да направим тук? Имаме 2 по 4. Чакай малко! Я виж, че двете са доближени. Да, разбрах, има... го видях какво е. Васе, видях го. Това са две черти, човек. Слушай сега. Даваш 3 надясно, даваш макс нагоре и финишираш. Това нямаше да го видя, между другото, ако не би го беше казал. И това мислиш, че ще проработи. Мисля, че ще проработи, Васе. Мъкни. Айде. А, мисля, че не става. Чакай, лад. Защо? Какво защо? Защо проработи? Единственото, което знам е последното, в смисъл, чертата нагоре, която... Е, да, защото са 4! Друго не знам, просто си помисли, че е така. Това го убива! Окей. Okay. Това права черта и няма за какво да отправим излишни връзки. Никаква идея си нямам. Това сега ще убие едно от тези. Васе, някаква идея, човек, имаш ли? Да. Айде да играеме на кой ще нацели правилно, без да гледа какво се случва. За... Васе, знаеш какво? Слушай сега. Чакай. Аз я видя. А, не. Имам идея, да си затворим очите. Да се рекуваме. Да си затворя очите и да го пробвам. Слушай, не, не. Да, пробвай го с затворени очи. Давай. Не стана. Даваш ли аз сега с затворени очи да ти казвам какво? Това да случи. Аз как да знам, че са ти затворени? Брат, за какво ми е да те лъжа? Добре, давай. Едно нагоре. Да. Две надясно. Да. Едно нагоре и до къде сме имали. Имаш наляво, имаш и да финиширай. Чакай. Наляво и финиширай. Наляво и да финиширам. Да, не знам. Не стана. Чакай, че пак се разписаха тия животни. Боже, стига писахте. Аз имам идея. Ей, така трябва да правим. Даже ме викат, ме заскриват. Ето! Направих го! Уху! Човек, аз тук се пиша с някакви хора, ти си го правиш без мен. Напред и сега на пристъбичка нагоре, но я обърни наобратно. Слушай, не ме разбра. Продължи го напред. Спри! Така, това ще го кътнеш. Надолу. Не. Слушай, така. Не мърдай. Надолу едно. Сега продължай нагоре и сега напри още една стълб. Сега финиширай. Ко? Кой е казал въобще, че трябва да са стълбички? Ми аз така си мисля. Ми, не мислиш добре явно. Или пък мислиш добре и аз не мисля добре, но от двете. Я го забредим за последен път, ти казвам да пробваме, защото един пъзел го правиме вече час сигурно. Ще ми изкараш душата от сърцето ва... Ти да по-бързото трябва. Как забиваш забавно! Ти ми съкръщаваш живота с тези клипове, разбираш ли? Не ме интересува. Екстрасенс е включен. Екстрасенс е изключен. Хора, хаштаг Васето има мозъка на златна рибка. Още сме в началото, а вече съм бесен. Брат, тази игра е за хора с интелигентност над 50. Ние нямаме такова. Язък, че си отличник. Мъквай! Брат, че си повърна сладоледа, ако каже още един път Х. Брикни си, б***. С
си запуши с другата ръка и духай, докато не умреш. И само да посмееш да го направиш цялото това за една минута. Да посмееш само, ще те изяма аз теб. Какво е, какво? Всичко това, което правим в момента, искам да го видят хората, че съм се мъчил половин час да ти обяснявам къв... Ако ми дадеш малко мозък в таз глава, може и да го мина. Еми, аз какво да направя, че нямаш мозък? Да се изкофях от тебе, брат. Не от мен. Ме с 40 години. Това беше, аз се махам. Не! Не, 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 нямаш право, нямаш право да му оставя да се мъча сам. И ти нямаш право да ме мъчиш по този начин, виж изкупях вече заради това. Аз не те мъча. Брат, караш ме да се ядосвам толкова, колкото никой друг не може. Не знам как стават. Навън съм като синигърче, тук съм като някакъв бил, дето се опитва да те избуде от... в трубовете. Аз разбрах как е. Чакай, монстър, имам идея. Имам идея, трябва да ми помогнеш как да я осъществя. Чакай. Та идея ще ти е навра да не кажа къде. Ей, така трябва да стане. Прой, бе. Удри! What the heck? Виж, как бе? Както ти казах, формата! Просто е, тия двете са... Да. Ей, песах на опръча, не ми обяснявай. Два ти върза току-що. Не, разбрах го! Ти си пресъхнал, пръч, разбери ме. Не може да ти вържи така. Само аз съм този, дет му връзва така, разбира. Аз съжалявам, направих това, направих и това. Голем си, бе. А сега какво правим тук? Ами, ако изрежем последното... Не, чакайте, то пък... Ей така... И да изрежем последното. Мале, той има 1000 такива! 1000 кабела! А, чакай, това ми движи платформата. Окей. Okay. Чай са. И това с какво ми помага? С какво ми помага това? С нищо. What? Е, тук вече не разбирам. А трябва да отида отсреща. Я да видим така какво ще стане. Така, качвам се. Моля те. Добре, получи се. Ей. До къде сме? Ей, до тук. Помогли ми сега тук. А, направих го! Помагам ти. Ето, и си помогнах. Чакай. Мисля, че знаеш кога ще ми да ти направя следващото. Давай. Ляво? Не, пак ляво. Дясно, де. Първо дясно. Едно нагоре, заобграждаш това първото, за да стигнеш отдолу. Така. Загради го, де. Не бе, изсъхнал. Не, виж какво направи, бе. What? Хора, завръщаме се един ден по-късно, тъй като вчера тази игра ни побърка. Каква? Какво? Чакай, не слушам. А, сега сте си луднал. Вчера, за час и половина, успяхме да минем тези 5 пъзела, плюс ето тези 2. Та, сами може да си представите колко много време прекарваме в тази игра, за да видите как я минаваме. Какво се случи? Ами, стой. Така... What? Ти ги минаваш вече, аз си седя тук и си правя други неща. Да, аз ги минавам. Обаче... Схванах го! Окей. Чакай. Ние сега започнахме, вече ми трябва вода, защото прегрях. Нещо от този род си мисля аз. Не? Даваше едно нагоре. А, така. Не, стой. А, перфектен си. Перфектно бе го направи. Така, стой. Слушай, давай едно нагоре сега, за да минеш между двете. Така. Свали едно надолу. Да, перфектен. О? Само и перфектен не съм. Направо ги отдели тия двете отгоре заедно с всичко и финиширай. Не, защо го завъртая това? Така ги са само две. Дай нагоре. Нагоре продължавай. И сега ги завъртай направо до края. Стигай. Не догоре. Надясно до края и... Така.
Това няма да стане. Ето, че стана. What? Ето, отделени са поравно, сляпи си. А това долу не свети. То свети червено. Окей. Добре, това, което разбрах, е, че тя двете горе-долу светят в бяло, което може би означава, че е правилно. Чакай, аз имам идея. Ето така ще го направим. Чо не го променя обратно от зеленото към... Ето! Браво. Знаеш каква беше цаката? Като не се получи, това светваше в зелено, а това в лилаво. И аз доставих ето така. Ага, ясно. Това не светна. Ми че аз компот ли да му отворя? Ох, отказвам се! Ще мине така на зигзаг. Живи и здрави, писта ми просто. Живи и здрави, вика. Мале ми, викам си, че стана за момент, защото всичко почна да свети като животно. Добре, значи... Защо не пробваш отвътре навън, бе? Защо не си про... Видяхте 200 пъти, че правиш една и съща грешка и... Не, правяш. Ох... Знаеш ли какво? Това беше. Официално се отказвам. Сега, още едно нагоре. Не, бе! Не, бе! Не, бе, брат, не го довърш, излишно ме бавиш, бе! Едно нагоре... Не, бе, брат! Спри! Върни всичко назад, върни го до началото. Едно нещо си направил правилно до сега. Брат, ще ти скъса ушите! Айде, стига си, писа, помогни ми! Ти правиш ли същото начало, защото дори не ти гледам споделения в момента. Виждахте вече, не го направи. Знаеш ли какво? Я... Мисля, че разгадахме ще първата част. Ще ти подаря патка. Ей такава, чай това на кубърни. Слушай сега. Аз ще го направя до край, защото ми е лошо вече. Това прилича на човек седнал на маса. Не, прилича. Прилича да на друго ще ти кажа на какво ми прилича. На какво? Чакам да кажеш. Какво? Така стои. Аре, дай го поне, бе, дразниш ме. Дай го да се разстартира, може и да стане отдера знам. Брат, аре, чао. Не! Чао ще пробвам. Брат, поне го пробвай, ако няма да се... Добре, сварвам си дрехите! Откачвам! Демонетизация. Официално тази игра няма логика. Чакай са! Проблема е, че другото е същото, само че от тази идея, страна. Имам идея, пробвай абсолютно същото наобратно. Тъпси, тъпси. Виж, че вече си го обърка. Ох, масист! Нарочно го правиш. И виждам, че го правиш. Дай едно на... Дай му една щрепнима, дай нагоре просто. Направо нагоре го завършва и да видим. Отказах се. Айде, чао. Ти ми каза! Друго! Аз друго направих. Повързия животно! Ти ми каза да го завършвам тука! Бихте повързия животно! Не си ме, ти ми каза от тука да го направя, обаче аз видях, че това ще остане само. Не, казах ти отгоре, ти щеше да завиеш! Аз щях да завия от тук! Върза ми животно! Това вече не е ясно как се прави, нали? Това за мен не означава... Знаеш ли какво ти казвам, Васе? Какво? Абсолютно сигурен съм в едно нещо. Какво е то? Ще ми се довериш ли? Това нагоре не трябва да го правим. Това нагоре трябва да го правим. Трябва да ги отделим самите тях. Мисля, че го сванах логиката. Мисля, че го разбрах, човек. Слушай сега, дай едно нагоре. Не, бъркаш. Чакай. Ето така. Не, никакъв шанс. Слушай сега, аз го разбрах. Слушай, едно нагоре. Не, спри бе, едно нагоре, какво означава? Чакай. Писна ми от тебе, бе. Едно нагоре, да. Много си близо, слушай сега. Абсолютно много добре го направи. Даваш едно надясно. Не, бе! Ти не можеш да броиш официално, ти си деградирал. Отличник бил той. Едно надясно. Давай му макс нагоре сега. Слушай сега, монстърчо. Едно надолу. Ето е! Да, защото той е по средата! Това беше прозявка. Дай му нагоре и само лежи две лилави и просто му дай нагоре да видя кои ще светнат. Утта! Човек! Не! Аз това си мисля, че... Утта! Окей. Нямам против, но... Когато само да пробваме и вау! Ще ми обясниш ли логиката на това, защото не аз хванах.
Чакай, аз обърни, искам да видя нещо. Аз предлагам до тук да приключваме, защото мозъците ни няма да издържат още една вълна от... Не, ще издържат, Загряли сме хубаво, човек, не искам да се връщам друг път тук. Искам да свършим и да се махнем. Мисля, оставам те да се сетиш сам сега според тебе какво е. Ще ти кажа хоризонтално е. Айде сети се, не, много станаха, три са, Васей, върни. Васей, върни, не става така. Брат, Боже, ти тъпли си. Някъде нагоре, защо връщаш? Обясни ми защо връщаш. Това ми обясни. Не бе, къде видя две? Дай му до край, дай до лилавото, за да го заобградиш. Сега върни. Браво. Ти сляпо говеждо месо такова. Загрях. Не си загрял, прегря. Загрях. Позагря бе, брат, казваш го все едно не си всъщност. Аз не искам повече, защото това... Това, което знам е, че трябва да има... Направих го сам! Ау! Бис, мадърфакър, бис! Айде! Ако пляскане за Васил, айде, едно ни остана! Едно, до края на всичко! И сега ще ни отнем един час, най-вероятно. Да. Не! Само да ти кажа, този клип стана по-дълъг и от вчерашния. Така. Дай му са нагоре и заобгради шесте. Които са три, в смисъл двете тройки една върху друга. Не догоре, А дай му сега надясно. Три надясно, а така да ги заобградиш. Е, това му е логиката, дай надолу сега да ги затвориш. Така. Къде да знам? Good job! Един въпрос. Тройката също се при тия розовки. Да, тук е. Ето ги двете. Този полудявам. Добре, бързо да отидем да изкараме лазера. Това беше полудяване, не знам какъв звук беше това. На нас ни трябваше точно този най-дългия. Сега дайте да се качим нагоре. Аз вече забравих какво се случва. Еми, нормално. В момента се чувстваме като този. Опаля. Отворил се, найс. Да, ние точно това искахме. Това се някога ще го оцелиш. Да, това е малко. Давай му едно на ляво. Дай му нагоре. Защо завиваш? Не разбрали идеята ми. За последен път ти обяснявам. Идеята ми е да пробваме да, примерно, завъртаме всичко, заобграждаме само една от точките. Не бе брат, дай му догоре, дай му нагоре примерно сега. Да минеш по всеки един край. Пробвахме абсолютно всичко без това. Хайде лазерче! За теб живеех! Окей, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Беше наистина измъчен. Но се радвам, че успяхме да се разкараме от тази камера. Това беше най-дългото нещо, което с Васил сме правили някога, 2 дена ни отне. Ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!